Samirka. Samirka тя разбрахте едната жена на царен даген парат. Сума на тача. Те разбрах. Хинчова с деца. Слух лепа. Ама ми бен лепче. Чугупура таген гирепите. Самирка царен гира. Ето седем бахте ми чугупур царен. Верен ги там едмарсен чекал. Чакаха чугума ерен сума вършел. Едмарсен тега мцунха ерен сума чекал. Мага сума бачи. Тирас, шинчува стекца, слов лява. Помнял върху стекца се тавач, рачаката има битирен. Павачи френте, павачи френте да цемер. Им хелес устине, знам не писва. Помниш тарен леви, мето шапи, докто не шкарни ти кармелят на ма, ме фотат, кура, аж на фърчи, оред и наш шок. Шатам, аз пропаяме в банка, ама е нашка, ми спер десна. Вълчит пари, хайде го.